И здравейте хора, аз съм Тихомир Гейминг. Днес ще направим новото си видео, в което ще ви покажа как ще играем една от най-популярните игри. Тя е Pet Simulator X. Може би се досещате от името, но сега ще ви... Наловката е, че ще си направим нов акаунт, в който ще започнем играта изцяло наново. И в нея ще стигнем до някоя част и ще има втора част за това, че сега така правим логаут. И излизаме от акаунта си, сега логин. Опа, разместих малко. Махаме и новото ни име. А не, хора. Аз не иска да се логаутвам. Просто сега ще си влезна пак в канала. И готово, влизаме сега в нашия акаунт. И след това, като се логаутнем, ще натиснем Sign Up и ще направим нов акаунт. Така. Логаут. Сега не трябва да натискаме логаут отдолу. Ето, Sign Up. Дейт първо. Трябва да си измислим нещо. Е така. Нещо е така. И името ще ни е... Тушумир, еди си какво? Тушумир 3. Това ще ни е новия акаунт. И без да гледате паролата. Момче и Sign Up. Това ще ни е новия акаунт и почваме с Pet Simulator X наново. What? Хора, вижте с какъв скин влезнахме в играта буквално. Ето е тук, сега трябва да го видите. Може би сега ще се вида. Ето е тук. Хора, имаме една много яка новина. Той акаунт ще го запазя. Много исках, когато да имам ето такъв скин, квадратен. Много исках такъв. И сега ми даре канал, в който да имам този скин. Добре, няма да си обяснявам. Влизаме в Pet Simulator X. Така. Къде е? Ето я. Mine, Pet Simulator X. Това е, може би, както знаете, една от най-популярните игри в Roblox. Точно са Roblox. Ето, влизаме. И почваме наново. Ето, както виждате, началото е много такова... Много носталгия доставя началото. И както виждате, ще си изберем класическото, което е кучето. Не го ще изберем. В големия акаунт, както сте виждали някой път, имам по-хубави животни, много съм по-добър. То сам можеше да влезна от моят таблет в големия си акаунт и оттам да си трина някакви много добри животни и буквално да превъртя играта. Но няма да правим така. Ще започнем съвсем нормално. Хора, малко бавно зарежда, защото сме от нов акаунт. И това кучето ще се казва Адам. Като виждате и тук... ето. Вече всичко се опра. What? Хора! Видяхте ли? Аз имах и такова квадратно тяло с... Нещо се е гличнало.
Не. Сега няма да ще игнорираме това. Ето както виждате новия дей, това е мината. С мината са тези неща. Ако искате втора част на как си правя нов акаунт. What? Аз не знах, че имал 4Q на това Spring Bee. Ето сега отиваме. Хора. Малко проблем. Малко падна камерата. Сега ще го правим. Ето е така. Това е много... Гадна стойка. Добре. Сега сме отключили само тези 4 яйца. Първото нещо, което ще направим е да трейдим с някой човек. Хора, започваме много добре. Това човек ни трейна много хори животни. Ако знаете, не искам не някой мой приятел, който да ми трейна някакви животни. Просто този човек ми ги трейна. Айде, вече имаме 4 ткиви. И сме готови. Вече буквално идваме тук и гледайте сега какво става. Що не изписа ранг up? Не знам хора, но много повече не се слушат така да ни падне камерата. What? Кафето е бък. Не са ранг. Махам това. Не пиши ранкъп. Просто... Мисля, че на 4% е нулуб. Хора, много съм бавен. Сега купуваме втората арена. Купуваме... Не купуваме, просто селектваме това. Не сега да може на камерата да се вижда по-добре. Хоп. Хоп. А, ето вече е ранкъп. Стартър. Вече не съм нуб. Хора, може би това е бък от почването на самата игра, че квадратното им тяло го няма. Хора, мисля да излезна за малко да видя този бък, защото аз съм голям фен на ето това квадратното тяло. Както виждяхте преди малко на камерата квадратното тяло. Аз съм голям фен и искам да го имам в играта, за това, че ще излезна и искам да видя. Да го видя. Този акаунт ще го запазя. Хора. Вижте ли този глич? Този глич е много, много... Ето head and body. Сега слагам и hair. Сега ако сложим дали... Пак съм квадратен. Това е някакъв глич. Ето. Сега би трябвало да съм с квадратното тяло. Ако се чудите защо, щом съм толкова голям фен на това квадратното тяло, и не съм си го сложил вече на големия акаунт, проблема е, че опитах се да видя на Престон акаунта, който е създал тази игра и да някак си да еквипна това тяло. И не се получава, защото пише, че това тяло е изчерпано. Много хора са го еквипнали. Ето вече, както виждате, се оправя. Вече съм квадратното тяло. Ме много ма кефи. Как изглежда. И мисля да играя от този акаунт. Малко време да се поразвия от моя си акаунт, да си трейдна някои неща. Хоп, хоп. Пише ето тук. Да бях по-бърз и да имаш телепорт, щеше да е много, много да по-добре. Що натиснах това? Аз нямам ховърборд.
Може би, щом имам това тяло от този акаунт, ще пробвам извън, зад кадър, да пробвам да си го селекта на тялото ми в акаунта, по-големия ми акаунт. И хора, мисля, е сега да отидем да купим другата арена. Както виждате, много малко прогрес ме, такова бяхме се развили в това видео. Мисля да е за това, да е за сега, защото имам един проблем, който е когато снимам продължително доста дълго време и телефона ми автоматично спира да снима, защото понякога ми се запълва паметта в телефона. И това е един от големите проблеми, за това, че отключваме рента. И както виждате, сме тук в другия епизод, веднага започваме в играта и ще е доста по-добре. За това, че до тук сме. Чао, хора! Ако ви било харесало видеото, харесайте и се абонирайте за канала, за да може да качвам още такива други видеа. И това е от мен. Аз съм Тихомир Гейминг. Чао!